В този клип аз ще ви покажа как да отглеждате една костенурка. Както винаги, моите костенурки принцип спът. Едната се казва Рафи, другата Лео, а другата Леонардо. Те са жълтобузи костенурки. На една костенурка й трябва аквариум с широчина 30 см и с дължина 40 мм. Костенурките им трябва изкуствена светлина или дневна светлина. Моите костенурки обичат повече изкуствената светлина. Тя им помага за зрението, за да не се разболяват и заради много други неща. На тези две костенурки, на тези три костенурки аз им давам да ядат скариди, гранула за костенурки и морски риби. Ето вижте едната костенурка как се движи. Тя е леко бавна, но черупката й е леко мека. Когато черупката й омекне, когато черупката на костенурката омекне, значи скоро ще умре. Ето едната костенурка, другата дет се движи и другата където се качва